И нека отново да приветстваме Божо, който този път ще ни разкаже за една доста противоречива тема, свързваща политиката с информационните технологии. Здравейте отново. За последните два часа все още съм програмист, все още съм съветник, все още имам блогове и така нататък, така че това го прескачаме. Ще говоря за електронно гласуване. Както каза Боби, това е противоречива тема. Особено за технически грамотни хора, които обаче нямат нишова експертиза в самото нещо, е така доста особена и има разбираемо недоверие към нея. Също така има доста терминология, която се разминава, не е консистентна, например, какво е e-voting, какво е i-voting, какво е машинно гласуване и дистанционно електронно гласуване. Всъщност няма унифицирана терминология, но i-voting, да кажем, е дистанционното електронно гласуване, e-voting е някакво събирателно такова, а пък машинното, поне в България се води така, че е на терминал в секция. Ние ще говорим за дистанционното електронно, като най-сложния проблем. Другите, т.е. машинното гласуване в секция, има нали съответните сложности, но е малко по-просто поради това, че е в секция. Да, това е да си гласуваш от къщи. Както звучи примамливо и така много удобно, е също толкова рисковано и е доста сложна задача. Сложна задача най-вече заради фундаментално различното от хартиеното гласуване, че имаме неконтролирана среда. Тоест, вкъщи, пред компютъра ни, нямаме секционна избирателна комисия, нямаме тъмна стайчка и всички плюсове, проистичащи от това нещо, ги губим. Тоест, ще видим какви са рисковете след малко, но всеки може да си ги представи, нали, естествено. Друга сложна задача е как да имаме еднократно гласуване едновременно с това да имаме тайна на вота. Тоест, как тези две неща ги съвместяваме, защото звучи трудно. Защита от принуда. Това нали, е свързано с неконтролираната среда, но как гарантираме, че някой не ни виси на главата, не ни е накарал да гласуваме по някакъв начин или не ни е взел флашката, личната карта, електронния идентификатор и не гласува вместо нас, тъй като няма секционна комисия, която да провери наистина ли човека влиза в тъмната стаечка или не. Друго аспект на сложността на задачата е това, че цялото упражнение трябва да е проверимо от всички. Нали, докато в момента има хартия, която остава и потенциално след това може да бъде преброена, то трябва да може и електронния процес да дава това нещо. Трябва да се позовават и независими наблюдатели. В момента има такива, не във всички секции, но има и съответно те следят процеса в негови части, дали се случва както е редно по закон. При електронното гласуване отново това стои като въпрос. Не трябва да може някой админ да влезе да напише update votes set count и това нещо да промени нали, държавата ни следващи 4 години. И не на последно място, атаки, вируси, malware и всякакви такива неща, които могат да заразят както клиентските компютри, така и серверите, трябва да бъдат взети не само предвид, ами да имаме някакво адекватно решение срещу тях. Но преди да говорим за технологията, е хубаво да се зададем един фундаментален въпрос. То е, нужно ли е всеки един гражданин да разбира изборния процес в неговата цялост? Защото това е един от аргументите, и един всъщност от малкото валидни аргументи, които са нали, така неоспорими, ако приемем за даденост, че е нужно всеки да разбира. Защото наистина не може всеки участник, всеки гласувал да разбира технологията, да разбира блокчейновете, да разбира SSL-а, да разбира DDoS протекшените и всички тия неща. Нали, това няма как да го искаме от всеки гласоподавател. Ако сме окей, всички гласоподаватели да делегират на експерти като нас познаването на всички тези аспекти, тогава окей. Но свързан с този въпрос е и въпросът дали в момента избирателите, всеки един, разбира целият изборен процес в неговата цялост. Да, всеки разбира как си пуска хартийката в урната, но какво става оттам нататък и как всъщност нещата в крайна сметка отиват все пак на компютър и там биват агрегирани, може би и в момента не отговаряме на това условие. Така че и това трябва да го вземем предвид, като си отговаряме на този въпрос. Нали, ако отговорим с не, можем да продължим лекцията все пак, иначе трябва да си ходим. Първото и основно задължително условие всъщност, за да имаме изобщо да говорим за електронно гласуване, е електронната идентификация, за която говорих преди 2 часа. Тя е необходимо условие. Т.е. трябва някак си да идентифицираш хората в неконтролираната среда, че наистина са те.
Сега това, нали, в България би станало с въпросното AIG, за което говорих, но има и други практики по света, които са предварителна регистрация, т.е. отиваш някъде, там ти издават едно кодче или ти дават една карта с някакви кодове на нея, или ти я пращат по почтата, което също се случва. Има варианти с скреч карти, триеш си някакви неща и отвътре излиза някакво номерче, което си въвеждаш. Има използване от банките система с танове, Transaction Authentication номери, номера, което всички те са доста по-несигурни от една смарт карта. Така че, нали, приемаме, че смарт картата е най-сигурното нещо и продължаваме нататък, макар че сигурно и затова има различни мнения. Нали, аз лично смятам, че тана не е толкова сигурен. Реално използване на нашата електронна идентификация, т.е. достатъчно много хора да имат такива карти, е по-скоро към 2019. Тоест, дори да започнем да работим по електронно гласуване в този един момент, то в следващите 5 години спокойно няма да се случи. Така че започваме с тази оговорка. Сега веднага хората питат, ма кой би го разработил? Сигурно са някакви наши хора. Нали, това е важен въпрос. Има фирми, които имат опит в точно такива системи. Едните, разбира се, Кибернетика S, които са прави нещата в Естония, другите са Сайтъл, които имат проекти в Швеция, Швейцария, Норвегия, Франция и някакви африкански държави. И сигурно има и други фирми. Въпросът обаче не е непременно кой, а как. И как, както казах и преди малко, според измененията на закона за електронно управление, това трябва да бъде open source. Тоест, от тук отпадат един набор от притеснения за това, че някой ще направи нещо гадно и неработещо, ще ни го сложат в... ще трябва да го ползваме и всичко ще е компрометирано. Нали, поне тази част е покрита с това, че то ще бъде отворен код. Трябва да бъде peer review, защото това е нишова сфера, дори бих казал доста научна и тежко научна, така че трябва да има реално научни публикации по темата, които да имат peer review, защото иначе ще направим нещо, което ще има потенциални рискове, а потенциалните рискове в случая са реални рискове. Системата трябва да е аудитирана, разбира се, т.е. не е достатъчно да бъде с отворен код, трябва деплойментът да бъде наистина това, което е в репозиторито и така нататък. Трябва да имаме пилотни, поетапни внедрявания, т.е. не може от другата седмица да изсипем на национални избори за парламент електронно гласуване. Не, първо евентуално присъствено на терминал в секция, след това за някакви по-малки избори, европейски да кажем, или местни, или някакви конкретни региони. И чак тогава пристъпваме към пълна реализация, ако стигнем до това. И разбира се, електронното гласуване е 7 дни преди хартиеното, т.е. време, в което човек може да си размисли, може да отиде после да гласува на хартия и така нататък. Само че, нали, сега почна да говоря как го правим и всички смислите то къде тръгна, нали? Още не сме отговорили на никакви въпроси. Да, има супер много неотговорени въпроси и проблеми за решаване, повечето от които ще се опитам да адресирам сега. А има и доста шум всъщност. Тоест в публичната дискусия имаше много малко реално технически аргументи и спорове и много повече страх, шум и тотални глупости. Към шума добавям и някои невалидни аргументи за, разбира се. Единият от които е, щом електронното банкиране работи, значи електронното гласуване ще работи. Сега първо електронното банкиране работи, обаче при него също има доста измами. Тоест някакъв процент транзакции са фалшиви, банките връщат пари. Това, нали, не е желателно да става при избори. Не, че сега не става и на хартия, но това е друга тема. Освен това, това е съществено различна задача. Защото при електронното банкиране банката трябва да знае вие кой сте, че нареждате тези пари. При електронното гласуване ЦИК не трябва да знае вие как сте гласували. Така че това е фундаментално различна задача. Другият аргумент е, ако някой може да хакне гласуването, що просто да не си хакне електронните банкиране и да не събере ни пари. И разбира се, що да не направи двете, като може. Също така, нали, за хора, които не са се занимавали с компютърна сигурност или с компютър изобщо, въпросът е какво толкова може да стане, нали? Ми всичко. Тоест може да някой да си направи партия от 2 човека, тя да бъде избрана и после държавата със срини нищо да не направи. И може и по-лоши неща да станат сигурно. Другият аргумент е, имаме много добри софтуерни специалисти в България, те ще свършат много хубава работа. Не, че не съм съгласен с първата част, да, имаме, но проблема е доста нишов. Тоест, не може да фанеш един general purpose софтуерен инженер и да му кажеш, пише електронно гласуване. Специфично е. И
Другото, така по-скоро презумпция, отколкото аргумент е, че електронното гласуване ще реши проблемите на демокрацията. Няма да ги реши. Той е инструмент, който може да оправи малко някои аномалии на примерно непредставени хора българи извън страната, на младо поколение и така нататък, но фундаменталните проблеми на демокрацията няма как да ги реши механизма за гласуване. Има как да ги, реши обществото, партиите. Нали, това, че някой купува гласове и че някой е склонен да си продаде гласа, електронното гласуване няма да оправи този проблем, както и доста други. Има, разбира се, и невалидни аргументи против. Велизар Енчев, когато дори поканих да дойде тук в Twitter поне, той каза, че някой ще ви купи IP-то и оттам нататък вече ще гласува вместо вас. Нали, тук оставяме електронна идентификация на страна, всякакви такива неща. По телевизията се хвърлят ни IP-та и хората вече знаят, че IP-то може да се вземе, гласуването е компрометирано. Също така, трябва да знаем, че това е творение на дявола, така че по-добре да не се забъркваме с някакви такива адски диаболични неща. Трябва да е 100%, 101% доказано сигурно. Хартиеното не е 100% сигурно. При хартиеното има много начини за измами и манипулации, които виждаме напоследък, а и не само. Тоест напоследък ги виждаме, те са там отдавна. Това, което трябва да се стремим е да няма възможност за масова подмяна на нещата. Някой може да подмени всичко, нали? Това ще го разгледаме след малко. Няма гаранция за тайната на вота, това е наистина доста технически специфичен проблем. И няма гаранция за еднократно гласуване, двата са свързани, разбира се, и не са верни и двете. Така че, да. Други аргументи в големите държави не се ползва. Сега там не се ползва по много други причини. Нали? В Англия все още главата на семейството ходи да регистрира децата и жена си, да имат право да гласуват. И както каза някой по телевизията, Тачана Дончева, мисля, че беше, те още мивките им са с отделни, нали, чешмит. Така че, нали, от тях, от Англия, например, да очакваме да дадат нещо толкова иновативно, няма как да стане. Просто, когато, и освен това, когато мащабът е голям, това, разбира се, става по-трудно. Германия го била забранила, нали, какво е казал Конституционния съд в връзка с какво, какви са му мотивите, няма значение, важното е Германия го забрани. Което, нали, не е вярно напълно. Естонското не работи, защото професор Халдерман направил доклад по тази тема. Да, той има много състоятелни критики към operational security-то, за client malware и такива неща, но самият начин, по който той е представил резултатите си, на мен ми е малко съмнителен. Тоест, когато правиш security research, докладваш на хората, които подкарват системата и които работят по нея, какво се случва. Което той е направил, една седмица преди изборите, е отишъл и направил пресконференция. И е казал, електронното ви гласуване не работи. На мен тази новин прилича на Костин Брод 2.0, на Бареков, който отива в ден за размисъл и казва, има фалшиви бюлетини. Не се прави така, т.е. нещо е там мръсно. Сега дали той е бил, нали, използван за това нещо или не, няма значение. Наистина в статията му има валидни коментари, които трябва да бъдат взети предвид. Та така, последния аргумент го коментирах вече, наши хора ще го правят. Кой ще го прави, наистина е важно, но по-важно е как. Та, минаваме на въпросите, но не от вас за сега. Тайната на вота и еднократното гласуване, проверимост, достъп на наблюдатели, защита от контролиран вот, така. Тайната на вота може да се гарантира по няколко начини. Единият е принципът на двойния плик. Тоест, когато имаме хартиено гласуване по почтата, както в някои държави, Франция, Швейцария, мисля, там как се прави? Взимате два плика, в вътрешния плик си слагате бюлетината, на външния плик пишете кой сте. Това после го получават в ЦИК, разделят двата плика, така че хем съзнае, че вие сте гласували, втори път не мога да гласувате. Хем съзнае как сте гласувал, но при разделянето на пликовете се губи връзката между това кой как е гласувал. Това, разбира се, предполага добра процедура и че някой няма да затвори двата плика и да види кой как е гласувал. Но този принцип реално се ползва и технологично, като, нали, с поличния ключ на ЦИК. Общо взето се криптира нещото и после само ЦИК може да си го декриптира. Общо взето пак използваме PKI от предната лекция. След това, като се разделят гласовете, те се носят на диск към другия компютър, който е тотално изолиран от всякакъв интернет и частният ключ към него, достъпа до него е разделен между, да кажем, всички членове на ЦИК и тъй като един Волтрон, трябва всичките да се сглобят, за да могат да го отключат.
Друг вариант, т.е. тези варианти не непременно са изключващи се един друг, но просто ги споменавам като за пълнота. Blind Signature. Това е, представете си, че давате един индигиран плик с вашето име, и вътре има бюлетина и ЦИК слага един печат, т.е. секционната комисия, да кажем, слага един печат, който се отразява долу в бюлетината, но те не виждат какво точно подпечатват. Те виждат вашето име, казват, аха, този човек е гласувал, слагат печата, не виждат как сте гласували, после ви вадите бюлетината вътре, слагате в друг плик и вече тя е потвърдена, че този човек наистина е гласувал, че е имал право да гласува, че това е неговия вод, но никой не е видял как сте гласували. Когато това се имплементира, нали, в дигиталната сфера, трябва да имаме, разбира се, доверие на клиентския софтуер, който го извършва това нещо, който, разбира се, отново трябва да е open source и такива едни специфики. Трето нещо е Mixnet. Всъщност, ако знаем какво е Tor, това няма какво да го обяснявам. Тоест, много слоеве, които декриптират нещо, което пращаме и така осигуряват някаква анонимност. Сега, накрая на презентацията съм сложил един куп линкове към научни статии по темата, тъй като, нали, не мога в 40 минути да обясня 15 научни статии от по 10 страници. Аз съм ги разбрал в някакъв смисъл, може би не чак толкова, колкото да ги обяснявам. Така че, ако ви е много интересно, всички тия неща са само ключове към това, какво да прочетете после. И после стигаме до момента с прегласуването. Тоест, ако човек реши, че си сменя вот, нали, както казахме 7 дни преди изборите, имаме право да гласуваме електронно. И човек решава, се искам да си сменя гласа, или пък някой е дошъл вкъщи в понеделник и му е казал, че ще гласуваш така. Обаче той във вторник вече не няма никой вкъщи, си казвам, аз ще си гласувам както си искам, няма да... Тоест, това е един метод, нали, за справяне с контролирания вод. Също така има опция, поне в Естония в момента, човек да отиде на хартия да си замени електронния вод. И това, разбира се, поставя въпроса, добре, ама тогава значи, че аз ако мога на хартия да си го сменя, тогава тайната на вода, т.е. някой знае кой вод да изтрие от базата данни с моя идентификатор, че да може после аз да си го реплейсна. Това ще видим след малко как става точно. Но да, т.е. трябва някой на хартия след това да ходи да идентификаторите, които са вписани в избирателния списък, да ги трие от електронната база данни. Ако имаме успешно реализиране на опция за прегласуване, тогава автоматично гарантираме един човек един глас. Т.е. няма как човек да гласува втори път. Макар че това не е гарантирано в някакъв смисъл и от електронната идентификация. При двойния плик е по-лесно. Т.е. там имаме връзката все още на идентичността с криптираната бюлетина. От тази двойка не може да се разбере как си гласувал, но се знае кой си и държи информация за това как си гласувал, но в неявен вид. Тоест лесно. Махаме това нещо и го заменяме с новото нещо. При Blind Signature и Mixnet можем примерно да използваме някаква разписка. Тоест, когато ние гласуваме, получаваме един код на среща, с който после може да го оверайдим. Сега, дали този код ще бъде свързан с нашата идентичност, е отворен въпрос. Може някой да успее да го свърши. Важен аспект е проверимостта. Има цял един раздел, да го кажем, който се казва E2E Verifiable, т.е. End-to-End Verifiable. Има много статии по въпроса. Включително те включват и хибридни процеси, нали, с гласуване на машина, гласуване с хартия на машина в секция и така нататък. Но като цяло идеята е да може всеки гласоподавател да си провери дали гласа му е отчетен, както той си го е подал, и дали е преброен, както е отчетен. Което е важно. Но и в момента това не може да го направи. Но това нещо трябва да може да стане без отново да се разкрие тайната на вота, което, нали, отново прави трудна задача. Има няколко варианта за, т.е. има много варианти за това нещо и с литературата. Аз тук съм избрал два. Един е проверка в ограничено време. В Естония е така, това е неоптимален вариант, защото вие в рамките на един час може да си проверите как сте гласували, примерно. И дали е записан гласа ви както трябва. Това е риск, защото някой може да дойде при вас да каже, ай ми сега покажи как си ми гласувал. Другото е пак прегласуването да ви следе един код, който ви след това, когато вече свърши преброяването и така нататък, да има един списък с кодове, които се изпечатват и се каже, е, тия кодове са преброени така. Сега, дали то код и то код наистина значи, че това нещо е преброено както трябва, отново зависи от имплементацията.
Тоест, това е малко по-неинтуитивно пък. Валидността на резултата. Тоест, как можем ние да сме сигурни, че този резултат, който е оповестен, всъщност е реалният резултат на изборите. Едното нещо са индивидуалните проверки, които споменахме в предния слайд. Ако достатъчно много хора кажат, ама гледай сега, моя вод не е, като го проверя, не излиза проверката. Какво правим? Трябва да може да се прави независимо преброяване. Нали, в случая имаш чували, даваш ги на някой, той прави независимо преброяване. В случая с електронното гласуване, как правиш независимо преброяване? Ми, и затова има варианти. Включително в даже тия дни, като разглеждах, открих, че има така наречения Voltcoin. Тоест, използване на блокчейн, на биткоин блокчейна за публичен бюлетин, в някакъв смисъл, на извършените гласувания, без да се разкрият тайната на вота, разбира се. То по принцип това е по-широко понятие, bulletin board се казва, където имаш публичен лог, общо взето, на гласуванията, но с блокчейна може да бъде нещо, което паралелно, освен това, което се записва в централната база данни, имаме една неподменяема реалност, защото блокчейна там е идеята, то е един transaction log реално, с който не може да бъде променен от който и да е, нали, на страна си бил атаките. И използвайки блокчейна, нали, не съм разреждал Voltcoin дали върши такава работа, но може би върши. Има и един проект, който се казва Follow My Vault, който пък е изцяло базиран на биткоин, на блокчейна. Друг вариант е тази информация да се пушва към определен брой регистрирани наблюдатели и всякакви такива неща. Идеята е някакво така паралелно преброяване да може да се направи. И после да се сравни, разбира се, с официалния резултат. И ако има разместване, нали, да видим какво правим. В момента има наблюдатели. Трябва да може да има наблюдатели и при електронно гласуване. Как бихме реализирали наблюдателя при електронно гласуване? Ми въпросния, нали, публичен бюлетин може да бъде следен, разбира се. На място в сървърното може да има наблюдатели. Нали, там, разбира се, достъпа, кой какво има право да прави, е по-сложен оперативен въпрос. И разбира се, стриминг. И в Естония, и в Норвегия, където са правили пилотен проект, са използвали стриминг в серверните, там където админите пишат лоши команди по конзолите за да променят гласовете и така нататък. И всичко това нещо е видимо пред публиката, включително и оня момент, в който членовете на ЦИК си вкарват всичките електронните подписи в техния случай и отключват нещото. Това всичко се предава на живо под националната телевизия, така че имаме някакъв вид наблюдение. Сега дали е достатъчно? Така. Защита от контролиран вод. Това е едно притеснение, което много хора имат и то, разбира се, в нашата реалност е доста обосновано притеснение. Как някой няма да ме накара аз да гласувам или как си, как няма да ми плати или всички други начини за това да се гласува не както човек иска. Сега, нали, ясно е, че ако някой иска да си продаде гласа, то ние колкото и начина да му дадем той да се предпази от това да си продаде гласа, той ако иска, нали, ще го продаде. Въпросът е да не направим по-лесна работата на купуващите. Сега, първата точка е по-скоро за хората, които искат да гласуват по един начин, но фирмата им, работодателя, искат те да гласуват по друг начин и съответно те нямат избор, защото той ги събира в една стаичка, нали? И им казва, сега ще гласуваш ти тук, аз ще гледам. Имаше един вид на скорото, не вид, ми то тръгна и социалните мрежи, как като си напишеш на банкомата пина на обратно и това е наши дистрес код, идвайте полиция да му защитавате, някой ми краде пари. Сега това колкото и да беше смешно и да не е реално, това е, има такава концепция в литературата и се казва panic или tamper pin, където въвеждаш друг пин, за да си отключиш, нали, електронната идентификация и това изглежда се едно си гласувал нормално, само че изпраща SOS сигнал към съответните служби с, да кажем, IP-то, може би, и те съответно могат да намерят и видят кой е бил, нали, накаран да гласува или как си. Също така, този глас не се отчита реално. Сега, имплементацията на това нещо обаче е много спорна. Аз, нали, не съм, признавам се, не съм разгледал всички статии по въпроса в детайли, но си представям, че ако клиентското приложение, с което се гласува, може да разбере кое е паник пин и кое не е, то лошия човек ще може да вземе друго приложение, да пъхне карта и да каже, напиши сега пина да видя дали ти е истинския или паник пина. Тоест, това трябва
много да се внимава с това нещо, защото ако някой си напише паник пина, обаче лошия разбере, че там е паник пина, тогава още по-лошо. Имаш беше спомената и опция за използване на камерата за разпознаване на лице, т.е. нали, държавата има ваша снимка, има електронен идентификатор, има камера, има face recognition методи, които работят сравнително добре. И това в някакъв смисъл може да гарантира, че поне в това, което обхваща камерата като поле пред екрана, няма друг човек освен вас и това наистина сте вие. Сега, нали, това как ще работи точно на практика и дали няма да станем тук, не ме познаш, защото съм с брада, защото съм с очила и така нататък. Нали, просто го поставям за пълнота, така да се каже. И един cooldown период, в който ако от един компютър се гласува, след това да не може да се гласува определено време. Сега, разбира се, ако това го направиш по IP, може да блокираш един куп абонати на един доставчик. Ако го направиш с нещо, което записваш на компютъра, човек, който го знае, може да отиде да го почисти и да преинсталира клиента или така нататък. Тоест, това може по-скоро да затрудни, но не със сигурност да премахне възможността за гласуване от един компютър. Ползваемостта е важна, както, нали, разбрахме от keynote спикъра, че всъщност каквото и да направим, ако хората не могат да го ползват, няма много полза от него. Проблема седи с по-голяма сила, ако хартиеното бъде премахнато от секциите изцяло и там остане само на терминал гласуване. Но в такива случаи винаги обичам да давам един пример с един мой приятел, лингвист от Канада, който преди доста години, когато извадих iPad-а, беше дошъл с iPad. И аз му викам сега, за какво ти е това нещо? Нали? Той вика, не мен не ми трябва. Обаче племената, които ходят да им изучавам езиците, като им дадеш компютър, те се плашат и не обичат да работят с това нещо. Но таблета как го обичат и им е супер удобен и супер лесно да се справят с него. Така че, щом някакви индиански племена неграмотни могат да се справят с таблета, мисля, че това не трябва да го обсъждаме като... Тоест, че някой няма да може да го слуша от било на таблет. И разбира се, юзабилити тестове по дефолт. Тоест, трябва да има с таргет групи, с пенсионери, с неграмотни, с определено образование и така нататък, за да стигнем все пак до някаква реална ползваемост. Сега тук бяха, нали, теоретичните въпроси, които са малко или много отговорени в научната литература, но има и доста проблеми. Проблемите започват с един от най-сложните и това е client malware. После имаме DDoS атаки, за които ще видим след малко. Мрежови атаки тип някой на рутера, през който минавате, ви анализира пакета, макар че той е криптиран, нали, все пак дестинацията е ясна, и просто ги дропи, защото не иска вие да гласувате. Защото знаете, че гласувате за някаква партия, ви казва, опа, няма да гласува. А, да видим. Remote penetration атаки, т.е. някой да влезе в централната инфраструктура и да направи лоши неща. Operational security проблеми, които, нали, и в Естония ги има. Вътрешни атаки, т.е. някой лош човек отвътре да пробва да саботира нещата. И zero day vulnerabilities, т.е. неща, които като излязат, нямаш никакво време да ги оправиш, т.е. трябва да реагираш на секундата. Client-side malware е горе-долу най-сложният проблем. Т.е. тъй като имаме неконтролирана среда, имаме десктоп компютри на хора, които са тотално извън нашия контрол, как гарантираме, че те наистина не са заразени с нещо, което променя вота. Сега тук първото разграничение, което трябва да направим е, че гласуването може да става както през браузър, така и през специално направен клиентски софтуер. По-добре според мен е поне е то да бъде специално направен клиентски софтуер, но и в Естония е така също, но теоретично може да разгледаме и варианта за браузър. Сега това, което може да направи malware е всичко. Може да промени гласа, който изпращаме, може да направи така, че гласа да не бъде изпратен, може да разкрие гласа, т.е. може да буквално да не направи един скриншот и да го прати на някой как сме гласували, може да направи лоши неща. Сега решенията са отново не 100%. За скриншота, между другото, не знам дали Windows поне позволява, като направиш скриншот, определено приложение, да кажем, мене пък нема снимай. Мисля, че има такава опция, но пък дали тя е заобиколима, също е въпрос. Two-factor authentication, т.е. когато ние гласуваме, после да трябва да го потвърдим и с телефон, оправя проблема с това да не ни бъде изпратен гласа в крайна сметка. Т.е. ние да си мислим, че сме гласували, пък всъщност да не сме. Защото тогава няма да дойде потвърждението, дали на SMS или в някакво приложение, което да използва криптирана връзка. Тоя проблем поне, да кажем,
нали, решен. Но това за какво реално гласуваме, т.е. това, което излезе от приложението и отиде до смарт-картата. Там как сме сигурни, че това, което отива смарт-картата, е същото нещо. И за това нещо има четци, а да, другото, което е пина, нали, някой, докато сме си оставили смарт-картата вътре, някой ни е кейлогнал пина и след това взима този пин и ни променя гласа, защото може да си промени гласа. Two-factor решава и това, обаче не решава. Това може да се реши също и с хардуерна клавиатурка на четеца. Тоест там keylogger не че е невъзможно, но нали, с някакъв general purpose malware не може да има keylogger на хардуерния четец отстрани. Има четци с екранче, т.е. може на екранчето на четеца да се покаже реално какво ще бъде подписано, а не. Т.е. ако манеш някой между клиента и смарт-картата, ще разберем това нещо чрез четеца на дисплея. Т.е. чрез дисплея на четеца. И другия вариант, който след разговора ми с един професор от MIT, аз го питах да бъде разгледан ли е в литературата вариант за гласуване от виртуализирана среда. Т.е. правиш някакъв секюр тунел към среда, която ЦИК е гарантирало, че тя няма malware. И той каза, че все още не е. Тоест, това също е една опция, която може да бъде разгледана. Тоест, да не си гласуваш реално от твоята машина, ами да гласуваш от друга машина. Сега, как осъществяваш връзката с смарт-картата си вече там и дали няма да се наложи да имаш клауд-базирано решение с HSM, на което да се отправят ключовете, е също отворен въпрос. Нали? Както казахме в предната лекция, в Австрия са направили така, т.е. правят ключове се на HSM, така че ако и ние направим така, което нали аз лично съм против, но може и да го направим, тогава тази опция е валидна. Сега разбира се, стигаме до DDoS атаките. Където най-важното нещо е какъв план имаме за да се справяме с проблемите. Така наречен disaster recovery plan. Атаките срещу ЦИК и другите институции, които текат и в момента, са проблем. Те в момента имат основно имиджов ефект. Те, така се каже, подкопават доверието на хората в технологиите. Макар че ние знаем какво е DDoS атака. Това е просто да те залеят с повече трафик, отколкото кабелът или, грубо казано, тръбата ти поема. Нали, не че някой те е хакнал, не че някой ти е съборил системата, подменил резултатите или така нататък, но системата работи или не работи. Както каза Ярал, за хората отвънка това просто не работи. И сега, нали, атаката срещу сайтовете на институциите е, макар и не чак толкова голяма в съпоставка с световни такива атаки, за България не е малка. Нали, аз бях гледал графики с 8-9 гигабита на секунда изсипани към определени сайтове, което нали, те няма как да го поемат, защото кабелите към доставчиците са им просто по-малки. Те прекратил на 1-2 гигабита, 5 гигабита дори, като му излезеш 7 гигабита, сори. И въпросът е какво правим? Дори сега въпросът е какво правим с това, че сайта на NAP в момента е недостъпен. Има адекватни отговори до някъде на тези атаки, дори когато са по-големи. Те се предоставят обаче от доставчици Tier 1, т.е. те, които имат големите кабели и които имат в повечето държави инфраструктура. И телекоми съответно някои са такива. Това, което те могат да направят, е да отрежат трафика там, откъдето тръгва. Примерно имаме атака от Турция, Виетнам, Тайланд. Те имат инфраструктура в Турция, Виетнам, Тайланд. Виждат, че тя е насочена към сайта на ЦИК и го режат на изхода от Турция, Виетнам и Тайланд. Няма нужда да влиза в България и да запушва нашите кабели. Другото, което те правят, е идентифицират кой е command and control сървъра, който оркестрира атаката. Защото нали, тия атаки се правят с ботнетове, където един или няколко компютъра изпращат команди на всичките зомби компютри и те съответно атакуват някой сайт. Ако доставчика успее да идентифицира command and control сървърите, реже им достъпа и за някакъв момент поне решава проблема. Имат и скръбинг центрове, което значи, че трафика минава през т.е. когато е насочен към даден сайт, минава задължително през един център, който изчиства, така, скръбва буквално лошия трафик и после пускат към сайта само добрия трафик. И това става на ниво нали, мрежа, инфраструктура, защото примерно Cloudflare, което е едно по принцип окей решение,
дава такова нещо, но то го прави на ниво DNS. И когато ти сипят атаката по IP, Cloudflare остава в нищото. Така че има... Да, другия вариант е просто да отрежем външния трафик. Да кажем, че извън България нищо не влиза. Което не е много хубаво, но е опция. Също DDoS атаките, които могат да спрат електронното гласуване, нали, отново да отбележим, че то е 7 дни. Тоест атаката трябва да продължи 7 дни. Това нещо е невъзможно. Сегашната атака продължава толкова. Но две неща. Първо, тя трябва да... Тоест, когато имаме вече адекватни процедури и подготовка, включително за взаимодействие между доставчици, телекоми, нали, този, който предоставя сайта на ЦИК, сайта за електронно гласуване, т.е. ендпойнтовете. Нали, основното нещо е да нямаме това, а да имаме реален disaster recovery план в този случай. И тогава това е възможно. Просто на сегашните атаки, както казах, е по-скоро да сеят някакъв страх и да кажат, е, тия сега един сайт не може да защитят, пък какво електронно гласуване ще правим. Което наистина отстрани изглеждат така, т.е. те са, нещата не са чак толкова различни, макар че, разбира се, ако имате един сайт или един блок, вие няма да го пазите с 10 гигабита кабел към него, само и само някой да не ви изсипе DDoS. В случая, нали, сайтовете са това. Когато имаме електронно гласуване, вече там трафика към него, осигуреността и така нататък ще е доста по-различна. Межовите атаки, които казахме за някой просто да ви отреже пакета и да каже няма да пращаш ти бюлетина. Има някакви противодействия на това, едното е просто да ретрайваме докато мине през друг рутер, защото той не е непременно ще е рутера точно след нас. И ако е някой рутер по пътя, може да ретрайваме докато мине през друг рутер, който напуска. Хубавото на това нещо е, че откриваем. Тоест, ние разбираме, че не сме гласували, защото не получаваме потвърждение. Може да използваме и Tor. И може в крайна сметка, ако някой не ни позволи по съвсем да гласуваме, да отидем и на хартия да гласуваме. Operational security проблемите са нещо, което аз трябва да призная, не съм експерт, т.е. не съм бил админ никога, но най-важното нещо е нещата да бъдат откриваеми. Т.е. всяка една атака да бъде записана, всяка една аномалия да бъде проследена, intrusion detection, intrusion prevention, трябва да има дори анализ на трафика, така че да се откриват аномалии в него. Т.е. всякакви такива евристики трябва да се прилагат, за да видим има ли някаква аномалия в протичането на електронното гласуване. Трябва, нали, частните ключове да са на HSM, HSM-ите трябва да са защитени, трябва да имаме audit trail на всяка една операция, която админите правят и така нататък, и така нататък. Това са и основните критики всъщност срещу Естония, де, че някой си бил написал паролата пред камера. Вътрешните атаки, нали, отново с audit trail, operational security, външна проверимост, те се решават, но разбира се, трябва да сложим и данс, които трябва все пак да внимават някой отвътре от хората, които участват в процеса, дали не си говори всеки ден с някакви лоши хора, които искат да саботират процеса. При Zero Day vulnerability-тата е малко по-кофти. Ако, примерно, тече едно електронно гласуване и на третия ден от 7-те дена се случих, че някой открие Heartbleed или Shellshock или някои от другите лоши бъгове в SSL и да кажем, че той е уязвим. И тогава няма какво направиш. Тоест, напълно е възможно предишните 3 дни някакви неща са били подменени, някакви неща са били разкрити, защото има някакъв Zero Day бъг. И ако на месте се откриваеме, т.е. ако бъгът е такъв, че все пак можеш да откриеш на месата, пачваш го, продължаваш. Ако не, тогава трябва да имаш процедури за отлагане, за касиране, за преповтаряне на вота. Т.е. това е необходимо дори в сегашния хартиен процес. Както видяхме, сега има толкова много сгрешени протоколи, че е нужно да има процедура, която да можеш секцийка по секцийка дори да касираш някакви избори. Това не се случва в момента, най-малко защото е скъпо. При електронното гласуване, ако имаш такива процедури за касиране, спиране, отлагане и така нататък, това поне ще е по-евтино. Както казахме, за много от тия проблеми го вържат и за хартиеното гласуване в момента. Най-малко, защото накрая те се обединяват все пак резултатите на един компютър. Да, проверяват се от 3 източника, имаме и paper trail, хартия, която остава накрая, може да бъде преброена. Но въпросът е, ако резултата не излезе, какво правим? Връщаме се на въпросните процедури. Защото в момента резултата не излиза, ама какво правим? И когато правим електронно гласуване, задължително трябва да бъдем параноични.
Тоест всичко се обърква. Това е аксиома. Вирусите, client-side malware, това е реалност. Тоест ще има хора, които ще напишат такъв malware, за да саботират изборите. Атаки от други държави са реалност. Естония е под такива атаки от Русия почти редовно. Затова и Центъра за киберзащита на НАТО е в Естония. Опитите за манипулации от вътрешни играчи са реалност. В момента ги виждаме, че са реалност. Когато те минат в дигиталната сфера, ще продължат да бъдат, няма да изчезнат. Принципът то си работи, не работи. Тоест не може просто да кажем, окей, няма какво стане, то си работи, всичко е окей. Трябва да сме параноични за това. И най-важното нещо, което го взимам като цитат от анализа на професори от MIT, че изборната сигурност всъщност е национална сигурност. Тоест това, което излезе от като резултат от изборите, от него зависи националната сигурност. Какво правим от тук нататък в този случай? Както казах, не всички проблеми са 100% адресирани. Оставих няколко висящи въпроси, оставих няколко въпросителни. Трябва да приемем, че няма 100% сигурно решение, което всеки един глас ще бъде изборен както трябва. Дори в Естония в момента, като видите списъка с резултати, има един или два невалидни електронни гласа. Как става това нещо, не знам, но има. На избори има по два или невалидни електронни гласа. Трябва да търсим решение, което не позволява мащабни манипулации. Тоест да смениш гласовете на трима човека е лошо, но е по-приемливо от това да смениш гласовете на всички. Има нужда от още research and development. И на въпроса за какво го правим. Поред мен имаме нужда от пряка демокрация или по-динамична демокрация. Тоест нещо, в което ние не е просто на един цикъл от 4 години избираме някакви хора, които не познаваме, а да има повече динамика в този процес. Най-малкото, защото демокрацията не само в България, а и в Европа и по света, участието спада. Тоест интереса на хората към демократичния процес спада и това е така отчасти заради просто липсата на динамика в нещото. 4 години някакви хора се сменят, какво от това? Ние нямаме реален контрол върху тях. С имплементация на една такава система, тя не би била решение сама по себе си, но би предоставила много опции за това да правим електронни референдуми, електронни гласувания, доста повече динамика в този процес. И сме длъжни да го направим, най-малкото защото нашите деца, да кажем, те с хартия не работят. За тях това е нещо необичайно. И те няма да искат да гласуват, не само защото политиката им е скучна, ами защото просто това е извън техния свят вече. Тоест ние трябва да влезем все пак в технологичен свят, дори с гласуването, но просто трябва да сме много-много внимателни как го направим. Ето тук съм изредил няколко източника с научни статии по въпроса, които ако ви е интересно мога да прочетете и ви благодаря. Даже невероятно имаме време за някой бърз въпрос, ако има желаещ. Ако много чакаме този желаещ, вече няма да имаме време за бърз въпрос. Дай мърка. Ами, аз съм програмист и се е случвало да правя продукт, който аз не съм го ползвал. Смисъл, не се гордя от това. Нещо, което за мен е било напълно безполезно. От тая гледна точка, ти ще ползваш ли електронното гласуване? Да. Добре. Само, че ако то бъде с отворен код, аз мога да го разгледам и да видя как е направено. Тоест, нещо затворено няма да ползвам и ще съм първия, който ще излезе на протест дори срещу него. Добре, благодаря. Еми това беше, да благодарим на Божко.